Здравейте, здравейте, деца! Аз съм Виолина и днешният урок ще разгледате с мен. А той е за музикалните инструменти. Страницата е 40 и 41. Отворете си учебникът и нека се забавляваме заедно. Ако вече сте отворили своят учебник на страница 40 и 41, сега ще разгледаме следните инструменти. Кавал, гадулка, тамбура, флейта, китара и арфа. Нека заедно да припомним един по един всеки музикален инструмент и определението за него. Слушайте внимателно как свири всеки един от тях. Кавал. Кавалът е духов, народен музикален инструмент. Изработва се от дърво. Звукът на кавала е мек и нежен. В миналото на кавал са свирили овчарите. Забележете как детето държи кавала и внимателно слушайте звукът от него. Гадулка. Гадулката е струнен народен музикален инструмент. Изработва се от дърво и има крушовидна форма. На гадулка се свири, като по струните й се движи лък. Звукът на гадулката е силен, но мек. Тамбура. Тамбурата е струнен народен музикален инструмент. Изработва се от дърво. На тамбура се свири, като струните се дърпат с перце. Звукът е тих, нежен и звънлив. Флейта. Флейтата е духов музикален инструмент. Първите флейти са били дървени, а днес се правят от метал. Звукът на флейтата е нежен и звънлив. Китара. Китарата е най-разпространеният струнен музикален инструмент. Най-често има 6 струни. Звукът на акустичната китара се извлича от трептенето на струните, което се усилва от кухата част на инструмента. Арфа. Арфата е струнен музикален инструмент, който идва от древността. Звукът се извлича при докосване на струните. Височината на тоновете зависи от дължината на струните. Когато иска да прекъсне звука, изпълнителят поставя леко едната или двете си ръце върху струните. Сега нека да прочетем музикалните гатанки и да открием кой инструмент се крие във всяка една загадка. Омайни и тайни звукове си знае. С душа ги дарява, от сърце ги вае. Самодиви води и ги озарява. Сватби и събори все развеселява. Който го познае, хоро ще играе. Е, деца, познахте ли кой е инструмента? Да, това е кавал. Тамбура ми дрънка, добудлива трънка. Дрънка и мърмори. В ръце ме вземете, пръсти поставете и си засвирете. Точно така. Това е тамбура. Тупа-лупа, тупа-лупа, скри се мечка в хралупа. Малките мечета искат да танцуват, искат здраво да си полудуват. Кой ще им посвири пък? Инструментът е с лък. Днес на него свири булка и наричат го гадулка. Точно така. Аз съм мъничка, лъскава свирка железна, ала в мен сякаш славя и вълшебник е влезнал. И наоколо музика нежна се лей, та са ме кръстили с името ангелско флейта. В Испания или в Аржентина повтаря се познатата картина. Щом някой от любовна болка страда, душата си излива в серенада. За да подсили песента обаче, под пръстите на музиканта плаче, със струните си и добрата стара, пленяваща сърцата ни китара. Струнен инструмент е музикален, тих, вълшебен, просто уникален. Звуците бълбукат и се леят, сребърно звънтят и нежно пеят. Що е то?
Арфа. Сега ще чуем музикалната загадка от страница 41. Слушайте внимателно и записвайте своите отговори на лист. Нека проверим заедно дали отговорихме правилно на музикалната загадка. Първият инструмент беше китара. Познахте ли също и вторият? Точно така, това беше гъдулка. Ами този? Флейта. А познахте ли този? Това е звукът на тамбура. Познахте ли кавал? И разбира се, нежния звук на арфа. Много ви благодаря, че бяхте част от този музикален урок. Надявам се да ви е харесал, да сте запомнили всички музикални инструменти и когато се видим отново, да ги припомним заедно. Благодаря ви, че бяхте с мен. Аз съм Виолина и се надявам да видите още няколко урока от мен. Благодаря!